Uh, не знам фокуса наистина върху това как, как да пречупим светлината, тъй, тъй че да uh, даден обект да стане невидим. Uh, до някаква степен и обясним, Спомни си uh, нашия, нашия добър приятел Грег Дън, uh -huh. uh, неговия съдружник Брайан. С който те работят по неговите а, той се занимаваше с нещо такова, всъщност, в свободното си време. Буквално работи по материя, която да, да отразя, така, че да може да. Дали, буквално той то го нарича Invisibility Clock, нали. Mm -hmm. <laughs> буквално дрежка, дрежка, която те направи невидим, и вероятно Каличните той не е единствения работи върху това. Точно така, да. Uh -huh. да. Където там основният механизъм отново се свеша от това, как всъщност светлината бива отразена. Yeah. Uh -huh. Причупана. И пречупена. Там вече си говорим за нали, милиони различни пиксели, които сочат в различна посока или, или, нещо подобно. Но да, тук на лицата, е как така кача, да заблудим окото, така че, uh -huh. че то да не вижда това, което е пред него. Всъщност Кото, нали, като казах, да Blind Watchmaker, та, така летяща фраза от Ричард Докинс, нали, който описва природата и нейните механизми да а, така, създава уникални неща в продължение на милиони години. А, така далеч не е, така не, не е случайно, тъй като окото често пъти е дава но за пример за това колко а, изключителен инструмент е всъщност окото, макар че тук като погледнеш малко доста е елементарен, нали, нещо, което ние сме пресъздали през, през ранния ренесанс а, и окото на всичкото отгоре е нещо, което доста често пъти се Заблуждава. Ние сами знаем с невооръжено око колко малък процент от нещата всъщност може да видим, които са наоколо. Та mm -hmm. да, оказва се, Никола също, че и цветовете на дъгата не са такива, каквито сме си мислили. Не, и напротив, такива, каквито сме си мислили са, но представяйки си дъга, хората винаги си представят едно разноцветно ветрило, което можем да видим всички цветове. Цветовете да. на дъгата. Да. Обаче има някои цветове, които ги няма там. Сеща се за един, който може би го няма. Не, не. Е, очевидно, черно. Черно го няма да но... е. Черно, черното не е ли липса на цвят? Е... Именно, да. черното е по-скоро ситуация, в която цялата светлина, всички дължини на вълната се, се поглъщат и нищо не се отразява. А да. това е нещо, което дава цветове на предметите. Те поглъщат определени дължини на вълните и отразяват други. Тези, които са отразени, всъщност са цветовете на въпросните Точно, неща. Точно да. Обаче има някои цветове, които ги няма. Сега първо, пак да кажем, ще минем през този урок от трети клас, какво всъщност е дъгата. Ами всъщност е дъгата се дължи на миниатюрни капчици в атмосферата които действат като миниатюрни малки призмички. Както знаете чудесно от уроците от трети клас по физика, призмата може да разцепи светлината на отделните и компоненти, които компоненти са разбирай вълни с различна дължина на вълната. Откритие направено от Когонико. А... Исак Нютон, не ли? Човека, който но... е откривателя на светлината. Да, е. Ньютон, Нютон е един от първите хора, които... но мисля, че той не е успял да обясни пълно ситуацията. После след това пък и са се са намесили и други хора, които са нарушили. Да, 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 Нарушили са тогавашните догми, като са въвели двойнствения характер на светлината. Не за това говорим обаче сега. Да. Значи различните дължини на вълната на светлината дават различни цветове. И за това, всъщност това, което а, виждаме като разцепиме, да, нали, в единия край имаме виолетово, в другия край имаме червено и съответно това са и дължините на, вълна, на вълната, като виолетовото е с най-ниска дължина на вълната, а съответно, червеното е с най-висока дължина на вълната. Процесът се нарича дифракция или пречупване на светлината. Съответно, различните дължини на светлината се пречупват по различен начин, затова има едно такова леко изместване. Да. И това пък, което виждаме е огромният набор от цветове. Всъщност не е пълният набор от цветове, на които се пречупва светлината, защото това са пълният набор на цветове, които виждаме. Това е mm. видимия спектър. И а, така се получава е това характерно витрило. Нещо, което отново, ако да, от вас, които гледат в тубата, вероятно са видели. Не знам защо Жоро Батилов се избра за да визуализира това нещо с един еднорок или конче, на който му излиза за дъга от задника. Но, да. Ми, да, Ето да. това са цветовете на дъгата. Обаче, има един цвят, Петко, който може би не ти е липсвал, но го няма в дъгата и това е кафявото. У, най-нелюбимният цвят а, на всички а, така, хора. А, така. <laughs> Защо няма? Ти, верно, ли човек, който е ти с най-ме и кафяво? Абе има някои разцветки на от, които ме ми харесват, особено за автомобили. За автомобили. Цвет... цветовете на автомобили. А, е, не, е, бе, се обичаш на... обича шоколад и определен вид нюанс на, <laughs> Ето, нюанс ли? на кафявото. <laughs> ама нека си кафяво, да му се е. Но, да кафявото е там. Защо няма кафяло в дъгата? Ha ha ha! Говоря не тази, която излиза от задника на еднорога. А, от извира? Някъде отзад извира. Не знам никога. Ами, защото, всъщност, а, ако си, нали, защото много често дъгите се рисуват включително на някакви знаменца и така нататък, като отделни, а, конкретни, индивидуални цветове с ясна граница по си. Всеки, който е виждал дъга, знае, че на живо нещата не стоят така. така. Всъщност, цветовете наистина са разположени един след друг, но те нямат тряска граница помежду си, ами постепенно преливат от единия в другия. То начин, например, съседни цветове с, с сходни дължини на вълната с зеленото и синьото. Между тях, ако се загледате по-внимателно, ще видите синьо-зелено, Аквамарин, например, такъв да. цвят, колата ни е Аквамарин. Както и да е. Хубав цвят е Аквамарина, но то е точно комбинация между два съседни а, бенда, така mm -hmm. две съседни дължини на вълните, синьото и зелено. А, ама кафялото какво е като цвят? Той е смес между два цвята и това са зелено и червено. Зелено и червено? Да. Обаче зеленото и червеното в спектъра не са съседни. И затова няма как да ги смесиш. Виж колко е хитро. И затова няма кафяло в дъгата. И слава богу, че няма кафяло в дъгата. И моранжо. Егати тъгата е тая. тъгата. Би било Добре. Нико, благодаря ти много, беше много интересен разговор, приятели, като извод за вас, не знам, в смисъл, вакцинирайте се отново, <laughs> <laughs> може би извода за се след всеки един наш подкаст е такъв, благодаря ви, че ни слушате, и благодаря за продължаващата подкрепа от не, малко от вас, ако ви харесва това, което правим. Дали говорим за този подкаст или за живите ни събития, или пък за всичко останало, което се случва покрай Организацията Рацио, може да ни подкрепите на racio.bg на Черта Саппорт. Там можете да си купите книга, да си купите тениска, да направите подарък на някой, или да се сабскрайбнете към месечно дарение през сайта Patreon. Благодаря ви, ако направите това, междувременно, може да кликнете лайк на този видеоклип в YouTube. Изразявам се вече не като миления човек, като не знам като какво. Много сме стари. Тук може да кликнете в интернета и да станате ни И ще стане ще едно хубаво. Ще излезе една нотификация. Както и да е. Да, хората покат. Клик и subscribe, нали? Така, а, лайк subscribe. Да, все тая. Да, лайк subscribe. Да, в, в, тубата. И... Благодарим на тези от вас, които редовно ни следят през всички платформи на подкастите и ни а, слушат. Тези от вас, които от време на време искат и да ни видят. Не знам защо бихте го искали. Аз лично не бих го искал. Да. Е, Но хора, всякакви може да го направите в YouTube да пробвате и а, подкаст, формата на този подкаст. Mm -hmm. И не забравяйте, всеки, всяко от тези теми, която е обсъждаме в нашия подкаст, е включена и в описанията към него, където може да разберете доста повече и задълбочени Точно. детайли. Отново обръщам се към маняците от вас, които точно като мен си падат по смъртоносни заболявания. Вижте, тази гана наистина е много интересна. Да, ганата е потрясаваща, да. И както винаги, естествено, не на последно място, но пък абсолютно задължително, нашият аудиоинженер Явор Пачовски. Явор, благодаря ти за това, което правиш и обзет на всички от екипа, ръководен от Джоро Батилов. Жоро, обичаме те. Жоро, обичаме те. Чао и до следващия път, приятели.